Здравейте! Днес реших да снимам видео с нови придобивки за последните 2, може би дори 3 месеца. Нещата са много, затова реших да разделя бялата от декоративната козметика, като днес ще ви представя бялата козметика. Доста от нещата вече не са толкова нови и съм ги пробвала, така че се надявам видеото да ви е полезно и също така интересно. Започвам с най-новите покупки. Това е слънцезащитния крем за лице на La Roche-Posay с фактор 50+. Много ми хареса от тестера, който пробвах, не оставя бели следи, лекичък е, не предизвиква допълнително изпотяване на лицето, леко омазнява, но мисля, че това е нещо неизбежно. Също така идва с помпичка, която ми се струва доста удобна. Струваше 25 лева за количество от 50 мл, което ми се струва доста прилично количество за продукт за лице. Като подарък получих и 3 почистващи продукта. Един измивен гел за кожа склонна към зачервявания, измивна пяна за дехидратирана кожа и също така измивен флуид за кожа склонна към алергии. И трети са в количество 50 мл и смятам да си ги използвам по време на някое пътуване, тъй като са доста удобен размер. Не мога да кажа нищо за тях все още, но предполагам, че ще ми харесат. Продължавам към няколко аромата от Avon. Всъщност основното, което си поръчвам от Avon са парфюми и тези спрейчета за тяло, които страшно много харесвам. Този специално е с аромат на ванилия и сандалово дърво. Ароматът е страхотен, не се задържа много дълго върху тялото, може би около 20 минути, не повече, но са доста освежаващи, носи си ги на плажа, когато съм на море, също така след баня. Доста често ги използвам и много ги харесвам. Следващото е едно мини парфюмче, мини аромат, за който си взех за дамската чанта. Но в интерес на истината очаквах, че е с пулверизатор, а то се оказа с този тип ролон. Ароматът е Far Away, който е един от любимите ми на Avon. Ще си го ползвам, въпреки че е с ролона. Ако знаете кой от мини ароматите на Avon се предлага с спрей, ще се радвам да ми препоръчате. Следващото е един нов за мен парфюм. Пише, че е лимитирана серия. Фем или Фемен. Ще сбъркам произношението при всички положения. Това, което не ми хареса е, че при използване явно не е добре оплътнено, защото част от продукта излиза отстрани на самата опаковка. Също така съдържа бронофенон 3, което е не особено приятна съставка. Ако проверите в интернет, ще видите, че има доста добра пропускливост в кожата. Използва се най-често в слънцезащитни продукти и така. Използвам го рядко, не всеки ден, така че ще трябва да се примиря с този факт. Освен това е малко количество, така че ще свърши бързо. Продължавам към два душгела на Yves Rocher. Нямах нужда от душгелове, но в интерес на истината се изкуших. Този от биосерията им с масло от арган, а този е най-любимия ми душ на Yves Rocher с кафе. И двата миришат чудесно. Количеството е доста добро. Не са особено икономични, но въпреки това наистина много ги харесвам и ще продължавам да си ги купувам. Този беше намален в Лили, което беше и причината да се изкуша, въпреки че нямам нужда от душгелове. Още нещо от Avon, което забравих да ви покажа. Това е сгъваемата четка, която си има и огледалце. Смятам да я ползвам отново за носене в дамската чанта. Единственото, което се надявам е да не се надраска, тъй като е от този тип, който лесно се надраскват. Така, преминаваме към нещо не особено типично за лятото. Крем за ръце. Наложи ми се да си го купя, така че беше доста спонтанна покупка. Трябваше ми крем за ръце, влязох в Лили и си взех този на Хималая. Количеството е 100 мл. Приятен е, използвам го само когато се сетя, седи ми в къщи основно, така че не мога да кажа нещо, кой знае какво за него. Може би когато го изхъбя ще мога да дам някакво по-адекватно мнение. Нещо, което си взех за проба, за това е в този малък размер. Това е слънцезащитното мляко за тяло на Sundance, марката на DM, с фактор 30. Аз имам алергия към слънцето и при по-дълго излагане ми се получават едни червени точици. Това мляко не успява да предотврати появата на тези червени петънца, поради което едва ли ще си го купя в пълен размер. Смятам да се доверя отново на Биодерма, които си взимам всяка година и до сега не съм оставала разочарована.
Продължаваме с две неща, които получих като подарък от моя близка. Това са тоник за лице с розова вода на Българска роза Карлово. Харесва ми, няма много натрапчив аромат на рози. И това, което не ми допада е, че има прекалено много съставки. Предпочитам чистата натурална розова вода. Мисля, че върши почти идентична работа, ако не и по-добра от тази на тоника. Въпреки това приятен е, ще си го използвам. Аз обичам розова вода и всичките производни, така че ще си го използвам. Следващото е измивен гел за лице на Nature of Agiva. Дойде с защитна лепенка ето тук, което много ми допадна. Като консистенция е доста гъсто, не се пени кой знае колко, приятно е за нанасяне върху лицето, има 100% натурална розова вода. Към останалите съставки имам забележки, но не съм толкова претенциозна по отношение на измивните продукти за лице, така че също ще си го ползвам. Приятен е и отново не мирише много натрапчиво на рози. Аз съм от хората, които не са големи фенове на този много силен аромат на роза. Така че приемлив е. Преминаваме към нещо, което не очаквах да ми хареса, но в интерес на истината много ми хареса. Това е рола на Билфа. Синят, знам, че има и розов. Не съдържа алкохол, парабени и алуминиеви соли. За предпазване от изпотяване въпросът е малко спорен, в никакъв случай не издържа 24 часа, както е казано на опаковката. Предпазва от неприятната миризма, може би на 90%, но по отношение на изпотяването 2-3 часа след нанасяне трябва да подновите или вече ще започне самия процес на изпотяване. Няма дезодорант, който да спре напълно процеса на изпотяване, не е и нормално. Като цяло доволна съм, харесва ми, мирише доста свежо, така че освен това е натурален, така че след като изхъбе тази опаковка, бих си купила нова, поне за момента, така мисля. Останах още малко неща. Два продукта за душ от DM. Единият е душ кремът на Оверде с екстракт от какаово масло и хибискус. С какаово масло и екстракт от хибискус. Разбрах, че ще го спират от асортимента си, затова реших да се заредя с една опаковка. Ароматът страшно много ми харесва, като действие не е нещо особено, но ако излизате рано сутрин и нямате време да нанесете лосьон за тяло, искате кожата ви да е хидратирана, мисля, че върши сравнително добра работа. Тази опаковка все още не съм я отваряла, тъй като, както вече може би споменах, имам страшно много продукти за поддуша. Но точно с тази идея, че ще го спират, реших да си го взема. Другото е още една импулсивна и абсолютно ненужна за мен покупка, но отново аромата ме изкуши. Това е душ-пилингът на Балея с ванилия и бадем. Пише, че е лимитирано издание, но мисля, че съм го виждала миналата година, ако не се лъжа. Страшно много ми хареса аромата, не съм го пробвала все още, но се надявам да ми хареса. Частиците са доста мънички. Аз предпочитам по-грубите пилинг ексфолианти, но наистина заради аромата ще направя компромис. Така, мисля, че ви показах всичко. Това беше от мен. Надявам се видеото да ви е било интересно и по някакъв начин да сте научили нещо за някой продукт, за който може би сте се чудили дали да купите или не. Ако това видео ви е харесало, можете да дадете палец нагоре и да оставите коментар дали сте ползвали някои от продуктите, дали имате мнение за тях и също така, както казах, да ми препоръчате, ако знаете кой от ароматите на Avon се предлага с пръскалка, а не под формата на рола. Благодаря, че гледахте и ви пожелавам страхотен уикенд!